Портфолиото, освен че е продукт, може да се разглежда и като процес. Той изисква синтезиране на идеи, размисъл за постиженията, самоосъзнаване и притежава потенциал за постигане на образователните цели и развитие. Процесът може да включва различни дейности, като например колекциониране и събиране. А в зависимост от крайната цел, в портфолиото може да се колекционират или събират повече или по-малко доказателствени материали за кариерното развитие. Портфолиото може да включва размишление, описание, символизиране, съставяне, структуриране, също съхраняване и представяне на постигнатите резултати. Създаване на електронно портфолио на педагогическите специалисти. Според наредба 12 от 2016 година, професионалното портфолио се съставя от педагогическия специалист и включва разработени материали, които доказват активно участие в реализиране на политики на институцията, постигане на резултати с децата и учениците в образователния процес, динамиката на професионалните изяви, както лични, така и на децата и учениците, с които работи, професионалното усъвършенстване и кариерното израстване. Професионалното портфолио подпомага самооценяването на педагогическия специалист и позволява в процеса на атестиране по-обективно да бъде оценено съответствието на дейността му с професионалния профил, с резултатите, постигнати от него и от децата и учениците, с които работи,